След 1990 година демографското развитие на страната е с отрицателен естествен прираст на населението. През миналата година този показател в Шуменска област е минус 7,6 промила, в градовете е минус 6,5 промила, а в селата минус 9,4 промила. През 2017 година в 9 от 10 общини в област Шумен коефициентът на естествен прираст е с отрицателни стойности. Само община Никола Козлево е с положителен естествен прираст. Най-голямо намаление на населението в резултат на отрицателен естествен прираст има в община Смядово – минус 15,9 промила. В община Шумен коефициентът на естествен прираст е минус 7,1 промила. На фона на страната, държавите в Европейския съюз са с нулев естествен прираст. В 14 страни населението расте, освен в България, с висок отрицателен естествен прираст са Литва, Латвия и Хърватия. Статистиката събира данни за миграцията. Нетното салдо от външната миграция през 2017 година в област Шумен е положително – 2,8 промила, докато механичният прираст от вътрешната миграция е отрицателен – минус 3,9 промила. В резултат на влиянието на естествения и механичния прираст, през 2017 година населението в областта намалява с 1510 души или с 0,9%.